Днес облачността ще е предимно значителна и по-късно през деня и през нощта срещу вторник на места, главно в Южна България, ще има превлявания от дъжд. След обед най-високите температури ще са до около 17-18 градуса, но пък ще има и места с не повече от 13-14 градуса. Около нулата ще е днес по високите части на планините, в курортите температурите ще са от 8 до около 13 градуса. Времето днес ще бъде и облачно, ще има и валежи от дъжд над 2000 метра и от сняг. Средиземноморски циклон, който бавно се движи на изток-югоизток, ще донесе валежи на каните. Над южната половина от площ ще има интензивни валежни бури. Дъжд ще вали днес и във Великобритания, Северна Франция и Бенелюкс. Ще вали и над Южна Германия и в Австрия, над Пиренейския полуостров, както и над Южна Франция ще бъде предимно слънчево и топло. У нас средата на седмицата бързо ще се затопли, но утре ще остане доста хладно. Отново ще вали дъжд на Дария в планините над 1800 метра и сняг. В сряда за малко ще си отдъхна, но отново ще завали. Такава е прогнозата за времето. Желая ви хубав ден!